Порука на криву такова, мать. Моето салю ля само. Тумба каса вижда. Гуди. Кости. Ти видяла ли си мамо, тати, какво си купил? Мама, не. Я, гледай сега, какво научила. Я, кажи, Моне. Мама. Я, махай така. Махай. Мама. Кажи, мама. Здрасти, мамо. Та, мама. Ти пипна ли го вече тук, това нещо? Папа. Пипна ли го? Полеш. Оп. Пипна ли, мамо? Махай то така. Не. Мони. Мамо, риба. Риба, къде я видя тази риба сега? Там не може рибата. Мамо. Няма, мамо. Ай, пари слагай да ядем. Чакай, ще слагам да ядем и чакай да видя да се обая. Чакай, мамо, колко мама сега ще... Абе, слагай да ядем, се обаждаш. Абе, аз чакай ли съм влизнала още базо, сега съм лежала. Ти луда ли? Няма да ти сложа да ядем. Ще пусна да те видят после. Колко си шашава. Еми, влезеш от вратата и трябва да се обаждаш някъде. Спиш, катърде. Утре ще ми гледаш ли детето? Не. А, еми, какво искаш повече? Еми, ти ще изкараш ли пари утре? Ще изкарам. Ще ти изкараш. Ти не знай, да ми даваш пари. 5 лева, ми давам ти. На моя издръжка си.